Здравейте, приятели! Днес главният секретар на МВР Георги Кандев обяви, че напуска своя пост. Той дава обяснение, като това, че всъщност той не може да работи срещу своите принципи и не може да поема обещания и ангажименти, когато е каран да мълчи. Това е нещо нормално, аз го предсказах още на 21 май по телевизия Евроком, даже дадох много време на Кандев до нова година да напусне. Всъщност той го прави днес. Един месец след началото на управлението на Румен Радев, системата на МВР има жесток гръм. Напуска човека с най-висок авторитет, човека, който по време на изборите положи огромни усилия да се бори с купения вод, поне по отношение на Пеевски и Борисов. От тук нататък Румен Радев и неговото правителство трябва да обясняват каква е причината, какво е притискан Кандев, защо е притискан, и всъщност избирателите вече си правят своите изводи за провала на Румен Радев и в системата на вътрешния ред, и в системата на цялостното управление на държавата. Но най-важното, аз първи предсказах, защото знам, че с Копринков, с хора, които обграждат Радев, нормални хора, които се борят за принципи и честност, не могат да продължат да работят, и сега ви пускам моето видео. Поне оставиха главния секретар. Според мен, ако няма някаква договорка там, той ще напусне, да кажем, до края на годината. Сега няма да пазиме Копринков и неговите преноси на ценни товари от тук нататък, нали? Не би трябвало да е така.